Леле, брато. Добро. Не съм сигурен, че тази штука ще оцелее до утре. Най-добре. Е, това е. Та фирма няма да просперира. Боса и Мерин Джей отиват за риба. Фотографа е хоум офис. Добре, че Преслав Чуенов и още му се бачката, той ще спаси положението днес. Отиваме да търсиме ето тая гад малката. Отиваме да търсиме дружка на Баса. Вижте го, вчера изяде една огромна червеноперка почти колкото него и се изду е там зад шарана. Да се надяваме да хванеме още един такъв пришелец и бобката да хване първия си бас. Трофей. Гледай как се нареди трите тъпи муцуни. Да. Ей го на, буцата как изяде червено перка. Отиваме да търсиме точно този вид хора. И ако хванеме така прилична палка, може да си я сложим от другия аквариум и да гледаме един голям буцанин. Айде, отиваме за бас. Вземи. Айде. Къде бе? Верно ли е? Брат, последва ми штука. Штука ми следва червея. Чай да видя, имам ли да й пусна нещо по-штучо, ама тя ще ме види. Последва ми штуклето ми, последва червея. Е, сега ще се въртне и ще избяга. Виде го тоя бас, къде ти го виде? Да, дойде при мене. Само пускам. Даже не ме и отрази, брат. Подмина ме като... Кола ме подмина. Чай поне штуклето да фана. Тя е по-тъп. А, не, оплаши се. Видей го, басето беше хубаво по-големо от нашото в аквариум. Едно черничко, нали? Бегай, бе! Удари ли ти, бе? На какво те изджаса? Ма на офсетка ли? Абе, бе. Я да видя. Ебе, виж той, кукто, виж как застана. Да. Браво, бе, нига. Фани го, бе! Айде, удар, да. Там домнаха малка штука. Тя като нашата, в аквариума. Браво, бе! Браво, бобка! Това ти го видя, бас и басмак! Значи на твичове, брат! Ох, кой ти бол! Това са аквариума, човек. Това е голема буца! Видя ли преди малко ме изкачува? На резки, е така, резки твичове и агресира копелет. А преди това нищо. Гледа го къв е, майко. Майко, екстра басмак, брат. Това е много хубав. Много хубав. Чата ще тракна. Много хубав, ама некъде такова чаш, че рязък твич. Ето още един там. Чай да пробвам. Вземи си е тако, вземи лара. Не, аз имам такива, бе. Ма трябва нещо дребно, бе. Чай го пробвам, бе. Агресира, много гадно агресира. Е така, агресира го. А преди това бавни неща. Абе, той е много хубав като размер, бе. Да, но имай. Го за аквария. Принципно да. Здравейте, твичери! Ето го този басмак, за който дойдохме. Да го вземем ли за аквариума, пишете долу в коментарите да си го отглеждаме, да е новия домашен любимец на Twitch Fishing. Успяхме да хванем този пришелец, виждате колко е брутален. На Боби му проследиха 4 баса, може би 3 пъти по-големи от този, но не удариха. Открихме, че искат рязък твич, за да се агресират и за да тръгнат. На бавна проводка изобщо не искаха да взимам. Виждате какво представлява това басче. Не съм ходил за бас от 3 години, тая година мисля да ги атакувам, особено като са забранени другите риби, те са разрешени тези красавци. Наистина уникална рибка. Пишете долу в коментарите да го вземем ли за аквариума или не. Здрасти! Бобката току-що фразна, още един, пак колкото е и още по-голям, дай петичи. Брутално. Много добър беше то. Не трябва да ги напъваш нагоре, защото той, видя ли го как е така, скача и тръска, брат, като по филмите. Държи си го долу, натискаш върха, като при пастървите, брат, също. Голяма браво, пица. На Рейнс, на големия Рейнс. Благодаря, и аз на този Рейнс имах удар сутрин. И ти на то, на този да. Не, на тоя точно. Да, на този цвят. На тоя. Браво, момче, гледай. Ударихме още един грамаден бас. Това вече е трофейка. В сравнение с другия, вижте го до кутията. Много красива риба. Брутален. Трябва го питна. За късмет. Как вика Фредито ли? Как вика Фреди да го питнеш за късмет? Много хубаво ли? Но то вече пастак више тук има тепва. Някакви паразити. Много красива рива. Нямаш страх ни сега.
Ай сега си направя една снимка с нея. Браво, бе! Ще две, бе! Оцарин! Браво, бе! Толко за снег, как го ударих. Да, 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 да. Леко, леко върха. Браво, маслинка! Още един бас! Направо ги разпукваме яки басо! Добре, бле, как глътна, гле! В устата! Малко силиконче костурско, без отежнение и направо става чудо. И як твич, як твич, не е постоянна проводка, както по принцип искате, ми як агресивен твич. Боби преди малко удари двойно по-голям, но му се откачи. Ема от. Ао, сила. Вземи малко. Сега взимам. Вземи малко и само като... Бац, пеца. Къде са? Да, не спирай камерата. Вземи малко такова. Чакай бе, че е метна един път за голяма буца. Бе. Къде го това? Пеца, ама... който е без очила, в момента се чувствам като Саша Матич. Нищо не виждам. Връщаме рибката обратно, защото е доста разкървавена. Добро дявол. Избяга с 300. Дано не кажа на побратимите си. А ти какво викаш се за него, изведнъж просто изчезна. Просто изчезна силикона. Няма да ги напълваш нагоре, защото скачат. Е, няма. Човек, това беше огромен тук. Да, знам. Това е такъв като на Ваня Пенкъл Басмак. Идеален е толкова си го сърваме. Ще го храниме, бе, с първи от Лидъл. Си давам от заплатата. Ти штуката просто ще изчезне, бе. Няма, бе. Дай да тестваме. Адреналина направо как ме удари, много яко. Аз ти казах при първия скок, ама ти... Е, Мишо... Ти напърна още повече. Казах, тя ще я слезна и ти го взема. Панатупахме ги. 4-5 топалки. Аз не да фанах един бая хвост. А, голям. На какво го удари? Не малък. Да, ма без отежнение. Не, с една чебурашка, мисля, че 3 грама беше. Пробвай ги без. Без. Виж, ела да ти покажа. Е така, 4 или 5 фанаха. Е, супер. С куката и да. Вътре си вкарваш и карабинката на ти се вижда. Да. Разбираш, и карабинката си я ползваш за тежест. И самата не иска такава равномерна игра и да им годиш. Е така, човек. Так, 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 тичиш и го пръст. Леко тичиш. Не, яко, е така да игра. Преди малко само ни следяха, бехме пълно капо, човек. Само като им фанаха, так. И поводе. Преди това 3 пъти само го подуши и мръдно. Да. И само так. Бум. Ти къв бокс си купил? Пастърво. Бяха поръчал. Кога? Ми преди откриването точно пастърват. Има хуи такива, има хуи басови черви. Аз съм много доволен. Вземи си басов, ще ти го направя екстра. Добре. Това ново сте ли? Да, искаш ли да метнеш? Ето метнеш не. Тествай. Ти си третия човек, който е пипа в България. Буквално. Е уникална. Това Норс им. Да, това е утрата. Е така. Мали пак помазано в тим. Е, да, това ако не върти, мазна кое. Ето, Mayfly е много добър, къде си го взел големия, само че не ли ти казвам, без отежнение. Той беше в... Не мога да метна, защото съм направил много дълъг фурокарбон и ми се заплита във водата. Ей, виж, да, виж, да, резки. Долу ниско и разко. Дай ти покака, върши. Ето тук застана, видам, защото минават такива реви. Да, тук минават големи. Преходни. Не, сега, пускаш го, оставаш го долу и почваш резко. Ей. Зачуди се, не, изпотървеш ли го, дигнеш ли го много горе? Шарани ли сте? Да. Майко, бе, баси шарани. А те го оплашиха ли? Да, не, его е там. Ето, гледай се. Е там ще е по-спокойно, ще ударя. Ааа, видя ни кучето. Видя ли беше на косъм? Видя ли как поудява, брат? Видя ли го? Да. Иначе ако го мувачиш пред това нищо, е това ти е играта. Так. Видя ли само го помериса? Да. Де-факто, ако бях е тук долу и ако може да му го тупна още няколко пъти по-надолу, но той не видя. Видя ли, че тък му да го удари и не видя и след такова. Ти дойде, басовете дойдох. Е, давай, аз си ги влача. Е това ти е играта. Ти е много големи шарани, бе. 5-6 кг мур беше огромен. Да. Аз си метах силикони, ама не искат. Слагаш му на това безтегловно, е така кука малка. Без тежнение, бе, как ти показах, без тежнение. И нали видя какъв е. Не е така твич или да го повдигаш, е така съм. Так. И видя как откачат. Направо. На два пъти щеше я вземе, бе. И това беше 2 кг. Бас ли, бе? Да. Ма последва ли ти, бе? Там ли е? Къде е напред? Към нас ли? Не, това не е бас, брат. Видей го. Шаран ли, амур ли? Не е басовица това. Шарани са. Фанатик ли е това? Не, това е на Рейнс, но и да имаш и на фанатик, става. То е на Рейнс от големите. Да. Аз имам от тях, но не съм ги качвал на сайта. Абе, ако искаш басова кутия, ще ти направим един път. Имам и едни дълги на дул, имам някакви такива тайни залежи. И едни силикони без лопатка. Е, по ще ти покажа кутията само мръдно. А, тя е тука, бе, стойте. Ето. Аз почти всеки ден си идва.
Виж, а, е това е много добро. Не, мен пастърите ми писнаха, виж, ето тип черви, виж, е това. Е тия най-дебелите, ми тънките. Другото е с тази опашчица, също пак без. Това е бобка, удря ли? Е това, с тази опашка. Имаше едни, то в другата кутия обаче, с лопатка. Е това също ще, само че не в този цвят, виж ли? Гущерчето, защото това е като ларвата. Развиш едно към едно като ларвата ти, обаче без кук. Е така си го правиш. Обаче ти трябва кафявия цвят, то съм си го взел за кустер. И другото ти е, ето черви. Това е с една крива кука и той е така се върти. Абе ще ти обясня. Айде, успех. Мерси. Има някакви такива ярко-зелени има и това. Не мога ги намеря в България нещо. Има ги. Те са в комбо, затова не мога ги намериш. Аз го имам комбото ти 18 леда там с 20 силикона и го има то ярко-зеления Mayfly. Само там няма го като отделно, заради това не мога го намериш. Имам го, аз имаше един приятел си ги купуваше, до останалите не ги ползва, си има само ярко-зеления Mayfly. Таливчев островчето. Да. Пония ръкав казва, че мина от седмица. Те хваща ли? Пония ръкав другия? Да. Ще отидем да го проверим там. Време за обедна почивка, обаче и тя ще е на крак. Тук видях едно много хубаво заливче, само че духа да видим дали ще излезе нещо е тук точно. Имаше едно като островче. Здравейте! Излиза ли нещо? Нищо не излиза. Пайде може ти по една да направим сиркето. Минаваха шарани от там. А, шарани. А какво да са? Това какво е? Каракуда ли е? Това какво е? Каракуда ли си фанал? Каракуда на то, господин. Да. Това е майсора. Ми е такива беха, бе. Едва ли... Ако минават, ако си ги видял да минават, може. Може. Да, бе, аз ги видях да минават. Ако са каракуди, са по 2-3 кила. Да, шарани видеха. Не, аз само гледам. На зупа. Добре, какво това? А по един ето ич? Е, поне една супа. И с малко сок я пасия. Малко си. А ти доволен тогава, ти цял ден не си харчал. Ако всеки ден си ходил там, милионер може да стане. Аз един път годишно лям. При църква дават храна, бе. Там. Насякъде дават храна. Гладен няма как да останеш в Испания. Значи без работа и без пари може да си, обаче гладен не. Гладен не. Хората казват така, значи... А тук може да работиш и паси пари. Да, да, тук е така, да. Много истина. Гладен човек страшно гледа. Да. Ако си сит, ще седнеш и станеш, пък си гладен, ще и докъдеш нещо, да щупиш някоя витрина. Там знаеш как висят сушените бутови на витрината. Тие хамоните. Хамоните. О, ние това са стари държави, бе. Ние косми, ние сме от 100 години държава. Те турци бъха, изяха всичко. Дойдува руснаците, те тепа на обраха. Тая каракуда, колко е голяма според вас? Моли да я видя. Я да я видя. Та и штракна една снимка. Това бая голема. Тя е малка, има по-голема. Има ли? Тя е малка. Тя като шаранче, я гледам. Това е буфало. Така ли? Да, буфалото. Мислиш ли? Буфало ли? Буфало ли? Не е ли каракуда? Не е каракуда. Шарани и каракуда. Това е, му викат буфало. Близлака на каракуда. Това е американското буфало, да му викат. Буфало, нали? Да. По-вкусно от шарана. Па, значи, уния дали са били такива буфало, къде съм ги видял, уния беха под 2-3 кила големи. Вчера едно момче 2-8 си не изкарал. Такова? Такова е. Стига, бе. Не, това ме изкара. Значи такива са били, не са били шарани. Голема риба. Бобилото ми изкарах голямо. Да. Е, това ме изкарах. На хляб. Четвърти ден не знам, една риба не съм фанал. Ето, много бистро, те тук са трудни риби. Айде, чао, живи, здрави. Как е? Най-накрая се видим. Аз накрая, приятно ми. И на мене, какво става? Ми те го дадах да пофърнам. Къде са басовете? Ме, по-накрай повече, за да ти като си много наплаши от тапа. Ги видим там. Бобката, какво си го избирал там? Лови ги. Боби, какво става и тигре? Не го, брат. По принцип, брат, по-накрай са по-не наплашени. Ако искаш направо там да хвърли. Да ги видим, дай, айде, дай. Дай да пробвам. Ти на какво ги ловиш? Ми, да ти кажа, аз до ден нямах примамки. Сега си взеха и тези рачета, виж, рачета на Savage Gear. Доста добре работят, тук по издължение черви. И да ти кажа, на Pointer, оне ден като бях с Евелин на Pointer 65-тата, два се спуснаха, ама... Не взимат. Можаха да го ударам, да. Дай да ги видим, ай. Карате в това ли? Полегнал на
направо. Ще кажа му съм уритал. Не, тя му... Ма ни преказва ми тя това време му натисна. На какво е? На жива рибка ли? На пружина. На... Ма тука ли? Ма храна за кракуда. А, то те е вкарало във водораслите. Да, това е то дъното, оно гадно. То му стили от дъно. Какво стана да иска са? Ама иначе хубаво удари. Удари. Аз му видях какъв натисна. Да, то мога да има риба или? Може. Що тя като се оплете във водораслите, ай слънчачето малко, я го виж ти, виж как си, добре си го купнал. Ти на песка изчезна. За аквариум. За храна. От тук ли сме? Не, какво ги оче? Аз си забрах нищо. Аз ще помня, Ксалик, ако беше ми човек, ще я хърля. Гаранция, аз точно е ти обичам. Тие са ми любими. Той е така става на локите на Дунава, дърпа се, водата остават такива. Локите остават рибите в тях. А какво викаш на нашето място? Приключили се. Много зле, там замбаля. Аз два пъти, ми не бе, аз два пъти ходих. Съм виждал сом. По-внимателно да не ни видят те. Че не сега ще видим или ще го издърпам от нека. То беше мъничък. И не ме зе. Его е тука, видиш ли? Давай тук стоя. Не, но бая го тук. Я, вие са. Ще устоиш ли на това? Тръгна маленки, обаче се отказа. Какво? Направо тръгна с него, че се отказа, я не се отказа. Накрая ли баш? Да, направо тръгна. Ех, кучето, как ме видя, щипна го по опашката и ме видя. Та, не я усетих. Детската гръзна. Човек, само два твича, дум-дум-дум-дум и удари на това. Ей, това е много силен воблер. Ето. Да, златистия цвят много работи. Аз това ти казвам поинтер на 60-50. То просто ги изкарва извън равновесие. Това си изстреля от никъде, аз тъкно си. Но в аквариума е една идея по-голяма. Расте, но идеята е да не расте много, защото като порасне много трябва да я върна. Няма как да стане 50 сантиметра штука. То голем бат. Големата. Сега ще покажа какво удари. Ох, бабачко! Добре, бе! Браво! Сега ще покажа какво го излъх и как. Браво, хубав! О, тоя тлъст! Ето, преди малко хванах е такива два. Право десетката, ищи? Това е хубавец. Так, сега ще хвана мъжил му. Хвани мъжил му, тоя по-големи. Искам само да ти покажа. Хубаво се е зашил, да. Право в десетката. Хубаво се е зашил. Направо на кости. Трепах ти ги днеска сутрин. От сутринта ви гледаме. А ти наблюдаваш сутринта как пляскаме на лево на десна. Аз това дойде да видя рипите. И Бог го снимал. Да, бе, няма проблем. Ей го сними. Да го пратя тук на един философ. Що е какво вика? Много тако. Ще ме штракнеш? Да, как. Виждате колко красива рибка, обаче и тази има някакви паразити тук на опашката, успях да ги изчиста и след малко я връщам. Уникално зверче, много голям топан. Виждате ги американските костури, ето защо им викат големоусти костури или large mouth bass. Огромна уста. Огромна уста, има точно зъбите само като на костура. Отгоре, отдолу, съответно са доста по-големи, защото и самата риба е по-голяма. При еднакви глави, ако се изсушат главите и на двете риби, няма да познаете кое на кое. Аз имам от костур кило и от бас кило имах предви глави и бяха напълно еднакви. Не може да ги разпознаете. Страхотна рибка. Сега в момента се размножават и те. Време е да си го върнем обратно там, откъдето го хвана. Дайте да го пускам. Не изяждайте мечтите. Ева ти покажем какво удари. Това почти никой не го ползва за баси, много ги изненадвам с него. Джей Шада, е със е тази лопатка. И нали видя тук колко пъти му метахме и не иска да удари. Да. Знаеш каква беше фатката? Да.
Видя ли къде му метнах? На леговището, да. В водораслите и там буквално вървеше силикона отгоре върху водораслите и пропада леко във водата. Отгоре във водата не може да види нито полот, нито нищо. Иначе колко пъти му метахме, не иска. Мяташ му е така, примерно, както е там, по самата ивица. Върху е така го взе. Малко по-напред и го взе в това, в пропадането на дупките. Миналия път, като идохме, пак е така ми взе. Е така. Вие? Е така. И взе буквално е така. На пропадането ли се взе? Не. Е така на проводка. Аха, минал долу по тената туф. Та бе, като повърхност на примамката, няма време да реагира и се нервира. Не мога да види за какво става въпрос. Иначе ви да е, минахме му 10 пъти. Да. И нищо. Е така, цак, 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 цак. Първия път по същия начин, само че закачих голема клонка, защото ми беше оголена куката, иначе пак щеше удари, като ти казах, че последва. Да, хона при бобката, тук е много задух. Както виж. Дай го видя там. Това буключак. Аз фанах една штука и един куджа, една е това. Само му го фърлих отгоре на водорасите и джам и една штука на преференсчето. Ага. Джам джум и е там са един такъв басмак. По-голем от това. Ти е живи ли са? Да, бе, аз си сипвам. Слушай, само е тук мята ми, тук гледам един малък и си играва тук на там ги тегло. И само гледаш, гледам е тук. Ама ми е такова басмак, вика мама. И от тук само извадих, той минава там. Метна и тук нека да избегая, но вътре влезна. В смисъл, без контра просто не става. Нали? Штукленца. На 65-ичката. Да, бе, аз, нали ти казвам, сложих воблерче, 5-6 проводки и дън. Май тако, аквариум. Гле, ето тази кука има и такава форма, изкривена. Иски какво прави във водата, гле. Още си играли предава? Не, сега ще видиш. Виеш ли го си викал? Ей. Вишка, върти. Смок. Върти като перка. Това от куката. Виж как играе на пропането, виж? Да. Много яки търпение. Е, тия са много интересни силикони. Това даже мой наполовина се скъса според мен. Я да го видя бобката там колко тормози. Там мога си мяташ, те и за тук не ти трябва. Кастинг, това си е... Това си деца вика си е реликва, ти си е лакирал, направи си я. Така? Дядо, дядо ти е как ти е върнал. Ебалът. Е, пази си я, пази си я. И миналата година взимах един куик. Да. Е, викам, що па не? Е, сега за големи. Не бе, това си е ретро парче, това няма и чупене. Та е плътен текстолит, имам същата аз. Не знам дали наистина това е мистериозното бъфало, за което говорят всички, но е голяма риба. Взимаме си един голям бама бас за аквариума, хора. Получи сега само да му налеем още вода и отиваме в магазина. Така или иначе другия аквариум не гледаме нищо, ще сложим тоя басмак, ще го погледаме малко и ще го пуснем някъде на някое друго място. Толкова голям бас аз лично не съм гледал никога. Имаме доста червено перки едри, с които да го храним. Обаче в другия магазин ще го сложим, защото ако го сложим в централния магазин, това ще изяде абсолютно всичко, хора. Ако басовото видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да щупите subscribe бутона. Ударете един лайк и шернете с приятели. Ако сте се нахъсали да ловите бас, има цяла плейлиста с басове още от преди 3-4 години, когато бях маняк на тези риби и ги лових нон-стоп. Сега слагаме малко свежа вода, така че да пускаме кислород по пътя и отиваме в магазина. Айде с нас! Да. Рутиница! Дайде, дай една да пробвам, айде. Да. Баса е темпериран, върнахме го в аквариума, но това нещо е огромно. Вижте го за какво става. Това нереално, нереално е, хора. Ти рухат ли си? Тонка? Не, това ще смукне штуката, трябва да извадим штуката от тук, това е изру. Штуката не и се верва, брат. Майко! Вижте ми си на бобката. Аз ти казах, трябваше да вземе по-малкия тон да го върна. Гледай го това, какво свинче. Майко! Той даже не е най-големия. Виж, той на аквариума е 40, той значи е 36-7 см тук мак. Искам да видя как гълта червено перки този изрод. Леле, брато. Добро. Не съм сигурен, че тази штука ще оцелее добре. Най-добре. Штуката се чувства леко с конфузито. Дайте предложения, пишете долу в коментарите как да се казва домашния любимец и каква да е съдбата му, защото това чудовище трябва да купуваме един тон аквариум, за да го гледаме в магазина. Но и това не е изключено. Пишете, искате ли един тон аквариум в магазина. YouTube студиото. Ай!
Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.